Ей, момчета, ще ме хвърлите ли до Варна? Ще я хвърлям до Варна. Пари има ли? Пари имаш му? Не, нямам, но мога да платя в натура. Натура трябва ли, че? Не. Абе, кой ти натура? И паля му майката, да не знам. Кай се върнем да питаме? Кой ти нещо натура? Свалям ги. Да ги пускам. А ти да знаеш, че трябва да ти? Не. Брато, тъска ми падне. Направо ще я скъпвам. Три, две, едно. Снимаме! Ай, снимаме! Давай! Тихо! Чакай малко, само. Ай, давай. Снимам! Чакай, че не върни! Ай, трябва да се мърдаме като си патите. Дай да говорим. Дай да говорим, стига с мърдане, айде ще ми. Хубай, бе, гоетиш, бе! По-платен си... Гаш трябва да лети. Не може ли сутиена? Не, гащите е по-ефект. По-хубаво сутиена. Защо ми си взе били гащи? Ай, защото забравих, аз проблема е спах. твой. По-хубаво сутиена, тигровия сутиена. Не, по-добре е сутиена. Здрасти, момчета, ще ме хвърлите ли до Варна? Пари имаш? Не, нямам. Радо! Обърках се, да. Ще я хвърлям до Варна. Пари има ли? Пари имаш му? Те трябва да е. Нали те трябва да е, какво всеки лети? Ай, че много груб. Ебе, те трябва да е, какво? Пари имаш ли, ба? Дали сте мутри, бе? Снимам! Чакай, че не върни! Той как се клачи този. Ай, давай, аз ви заварям музика вече. Абе, кой ти натура, бе? Аре, бе, Радо, ти кажи, бе! Чакай, нали само той ще да говори. Кой ще каза да се върнем да питаме? Ами, аре, сега, че го импровизирайте Ами малко, аз бе. мислех, че той ще го каже. Думите, къде ли искате, бе? А, добре. Ама дайте ми чантите. Давай. Давай, колко е ще? На мене пък тъс, ако ми падне, направо ще я пръсна. Я ще изкърте, кажи. Не, нямаш да ми кажеш, аз ти да познавам. Давай, ай, казай го пак. Ай, снимам. Какво искаш? Глупости да говоря, лапта. Гори, бе, гори, са ни спуши казали, бе! Ко ти на къла е ши... Давай, ай, че лента пада. Брато, на мене пък ако ми падне тъс, направо ще пръсна в унията.